Така, ето отново сме на любимата река с едни верни другари. Това е Росен Александров. Казвал съм ви за него, виден доен на реки. Днес с нас е и бате Емо. Ето той веднага се отчита с първото фърляне. Един кефал. Бате Емо, ще кажеш и нещо за риболова? Как тръгва? Малки кефалчета. Така. Водата е много прилична. Ще направим едно захранване и почваме да ги ловим. Сега ще ви покажа как ще захраним малко. С прашката и бял червей. Фъргаме около 5-6 прашки, защото има много дребни кефалчета и всичко много бързо обират по дъното. Затова по-често стреляме, за да може да стигне червея за всички риби. За сега е много тегъв риболова. Времето е много неприятно. Започна да вали и много е труден риболов. Ето е първата рибка при нас. Едно кефалче малко. За сега само такива излизат. Дано да излъжим и нещо по-голямо. Ето отново сме приема. Да го заснемем. Бате Емо, ще кажеш ли нещо за риболова? Как протича? Времето ми изненада пак. Дъжд. Неприятно. Се бориме. Да. Така, това е Емо. Един виден риболовец от Враца. Така е. Собственик на един от най-големите магазини във Враца за риболовни принадлежности. Смея да кажа на много прилични цени. MN Fish срещу Аванти. Червия на супер цена при него. Италиански, страхотен червей, бял и шарен. Невероятен червей. Но, както виждаме, и при него риболова нещо не се получава много добре. Дъждът проваля риболова за сега. Но ще се борим, както казва той. Ето го и първия скобар за деня. Доста приличен. Право за десятката. Страхотен екземпляр. Много добро скобарче. Ето хванахме една риба. Може би е скобарче. Сега ще видим. Да, но за съжаление виждам, че отстрани. Ето, закачи се за трева.
късмет. Ето го сега. Вижте къде се е закачило. Отстрани за перчицата. Толкова силно се е закачило, че не мога да го откача. Малко скобарче. Хайде в живарничето. Ето е поредната риба. Моронашче. Почнаха да идват на червиите, по-интензивно започнахме да захранваме и почнаха да идват някакви риби. Ето поредната рибка. Кефалче. И пак се закачи там. Много неприятно. Влизат в един папур. Ето ми лезна. Ето хубаво кефалче. Прилично. И отива в живарник. Ето риболова приключи. Получи се успешен риболов. Сега ще ви покажа рибката. Рибките. Излязнаха някои скобарчета и други. Ето едно от тях. Рибката си отива по живо, по здраво. Другия път като дойдем, пак да си хванем. Едно воронашче. Козарче. Ето един приличен горе-долу. Ето още един. Дребни кефалчета. Ето още едно скобарче. Кефалчета. И всичко си отива във водата. Ето всички рибки си пътуват. Да не ги тормозим повече. Айде, отивайте си, отивайте си. Не искат да си тръгват. Ето къде се спират.
Ето го едно скобарче, където се е спряло тук, не ще да си тръгва. Заминаха си. Ето кефалче едно. Всичките рибки си заминаха. Ако са ви харесали видеята, моля абонирайте се за канала ми и ударете един палец. Вижте колко много хора има на реката. Това е от мен. До скоро!